Бестселър на New Йорк Таймс и Publishers Weekly. Най-щастливото момиче на света е непредсказуем и спираш роман. Секси фигура, бляскава кариера в модно списание, дизайнерски дрехи и красив и богат годеник. Ани има всичко това, но и още нещо. Тя има тайна, която пази още от ученическите си години. А сега Ани е поканена да участва в заснемането на документален филм за трагедия, при която са загинали ученици и в която тя е останала невредима. И въпреки съветите на своя годеник да не поема този ангажимент, Ани ще наруши дълго пазеното мълчание. Но не се знае какво ще се случи с нейния живот след това. Най-щастливото момиче на света е дълбок разказ за събитията, които предопределят живота и силата да се изправиш очи в очи с страховете си.